Представете си голяма лондонска секция. В Лондон живеят стотици хиляди българи. Никой не може да ги преброи. И когато отидат в секция, където 6 човека се плюнчат, преписват неща, късат бюлетини, гънат ги, онези се крият, пък излизат, пък влизат. Не можем да се справим с желаящите да гласуват. Когато дойдоха машините, всичко се промени. Имаше лондонски секции с 1500-2000 гласа. И ние успяхме да направим така, че всеки български гражданин да гласува и неговия глас да се отчете. Когато гласуваш с машина, не можеш да си извадиш телефона и да натиснеш копчето в уединението на тъмната стаичка, така че никой от ЦИК да не те види как си записваш вота и на кого после ще го отчетеш. Когато ни отнеха машините, Боже мой, в рамките на последните 5 години сме правили 7 избори подред. Не знаем вече къде се намираме и на следващия ден сме на работа. Трябва да вардим урните от полицията, която идва да ни извади от местата, където сме направили секциите, тъй като сме си просрочили всички наеми, а ЦИК не ни пуска, за да се плюнчим и да броим бюлетини, се случва това. Навън в 9 часа не успели да гласуват, седяха стотици български граждани, някои от тях плачеха. Никога повече в целия си живот не искам да видя как българин плаче, защото не е можал да гласува. Защото не е можал да участва в бъдещето на родината си, за която милее, където и да е по света. Не искам да видя човек с патерици, който не е успял да стигне до урната, тъй като заради липсата на машини е трябвало на всеки човек да отделим 3 пъти повече време, за да се случи едно и също нещо. И после да стоим 24 часа да броим на ръка. Докато ни звънят шефовете ни в 9 часа сутринта, абе ти защо не си на работа? И ти да му кажеш, ами защото